Дайте шанс на талантливите деца. Една стипендия може да промени живот. Програма Заедно за успех е инициатива за финансиране на образователните постижения на деца и млади хора с ограничени финансови възможности, включително сираци и такива, отглеждани от един родител. Стипендиите целят да подкрепят ученици и младежи с високи успехи в училище, спорт, на олимпиади и конкурси, предоставяйки финансова помощ в размер между 200 и 1000 лева. За кого е нужна помощ, социалната инициатива е насочена към подпомагане на талантливи и амбициозни млади хора, които изпитват финансови затруднения. Програмата е отворена за деца с специални постижения в образованието, науката, изкуството и спорта, както и за млади хора, които имат ограничени възможности поради семейни или социални обстоятелства. Цел. Основната цел е да се стимулират и наградят ученици и младежи, които въпреки трудностите постигат високи резултати в учението, олимпиади, конкурси или спортни събития. Стипендиите се отпускат както за доказани успехи в класната работа, така и за значими постижения на национално или регионално ниво. Размерът на подкрепата варира от 200 до 1000 лева, като средствата се предоставят еднократно, в зависимост от социалния статус и конкретните постижения на кандидатите. От "Подай ръка" подчертават, че инициативата има не само финансов ефект, но и значително мотивационно въздействие, чрез което се насърчава талантът, упоритият труд и стремежът към развитие сред младежите, които нямат достъп до традиционни форми на подкрепа поради тежката си социална ситуация. Дай шанс на таланта да се развива.